Здравейте потребители на YouTube, аз съм Дензи Демоджи Pro и днес ще играя MGO Multigames с приятел на име GetRect. Поздрави ги, GetRect. Също може да сабскрайбнете неговата страница на име GetRect. И така. Гледай го. Гледай, той няма да мръдне. О боже, как има инаци. Днешно време съществува такива. А какво е то? Ама той ще ни провали клипа, той само говори, човек, но... айде. Като са толкова отворени. Тя, това си говоря, бате. Ей, те ме прецакаха. О, бате, вие ме прецакахте, бе! Не! О, не сте! Фак. Сте. Не! Фак. По-добре съм. Малко по-добре. Че ме стресна. Deal with it, ще има ли? Ще има ли deal with it? Ще има ли? Get fucking no scope. Get fucking no scope. Чакай, искам no scope. No scope. Само че малко беше скопа, майде. Искаш и драматична музика? Пусни такова нещо. Хубаво да пусни не Grenade Hall, защото там ще пусна много клипа, човек. Макар да няма събачица, но... Може да се това е едно от най-тъпите неща на света. Да, Grenade Hall, ставам ядъчни гранати. Аре! Чакай! Не! Това е ужасно. О, шит! О, фак! О, не! Не, боже! Добре. То си тръгна. Не! Още те дъска мене! Фак! Стопа надолу! Давай! Добре. Оживях, бате. Хелфай, бате! Не! Yes, бе! Браво, бе. Както каза ти. Аз не умрех, бе, както винаги, защото аз съм про, как се казва. Не, още не. Нека поне свършим клипа. Не, аз. Добре, ще седим така. И ще си говорим. Боже. Аз, ако стоя тук, ще стана на... Не бе, аз ще стана на толкова лата, аз докато ги чакам тея. О, боже! Не бе, тихо. Тук искам ножка кил. Ето ги, чувам ги. What the fuck? Хора, ако видяхте мапата, то се телепортира горе. Сега го видях с очите си. Я да видя дали има много клип. Не. Fuck! Yay! Аре! Това беше GetRect ни, брат. Той някъде долу там. Ето го е той. Давай! Той не се сети къде си. Направиш и много скоп, да признам. Килни го. Той не те вижда. О май гад. Килни го.
То не те видя. О, победихме, брат. Yes! Deal with it. Deal with it. Deal with it. И така, това беше края на клипа, дами и господа. Ако ви е харесало, както казах, оставете един лайк. Ако имате някакви въпроси, пишете в коментарите. Довиждане!